Във връзка с предстоящия вод през октомври, избирателите имат право да подадат заявление за гласуване с подвижна избирателна кутия, съобщават от община Шумен. Заявленията се подават не по-късно от 14 дни преди изборния ден. За избирателите с трайни увреждания, които не им позволяват да дадат гласа си в изборното помещение и желаят да гласуват с подвижна избирателна кутия, е необходимо да подадат заявление. Те трябва да представят и копия на решение от ТЕЛК или НЕЛК или пък медицинска експертиза, удостоверяващи здравословното им състояние. Заявлението трябва да е саморъчно подписано и може да бъде подадено от упълномощен представител или изпратено по пощата, факса или електронно през интернет страницата на община Шумен по постоянен или настоящ адрес. По-подробна информация може да се намери на сайта на община Шумен в секция Местни избори 2019.